Дракон Огни. Първо падна ми се Ел Примо и спечелих 10. И съм вече 500 купи, плана 9201 купи и нека да започваме с Джеси малко. Също така, ако ще играем заедно, всеки път ще пиша, ако снимам. Ако снимам, нали ще напиша, че снимам, както сте видели в миналия ми клип, като игра с приятели. Добре. Две дичета бягат. Ето ми е така, защото дичета и две пени също. Ето така, че. Към някаква джис. Да. Нашето бе. И я ще бе, защото може и аз да бъде. Не умря. Твоето число няма да ме вземе купи. Е, вярно. Това е добро. Сега да играем малко на... Опа. На Gem Drop. Добре. Айде да се изстреляме. Да. Барлето му. Много искам да имам това барле. Гледай го на нашата. Поиграва се като... Добре, умря. Тоя. Има една машинка, бит на плаза. Тоже някаква нова така, тя също на плази. Така, кой е барбите? Умряш. Умряш, казах. Казах, умряш. Умря, добре. Так, забрай полуперик. Как можеш да си стреляш машинката? Так, забрай. И аз направя също такова нещо. Умря. Дай ми своят джембо. Добре, сложа една машинка, като се стреля. Мога да се пусна пауърчето. Ами. Умря. За вече сме 15 джема. 16. Пишем така на машинка. Някой джем ще пълни. 17 джема. Аз съм стар плея. Окей. Добре, това ще получим това. И на 50, следващия игра може да е тук. Или тук. Не знам. Биг гейма. След два дена. Но дори ще помня. Добре, че имаме рост по-бързо да не чупа печейките, защото аз ги чупа по половин час. Пак това да чупа за някакви секунди. Тук има някакви.
Добре, за тях е. Ще го дам тук. Направиха ми сандвич. Добре, как може бяга от робота? Та другата Джейс не спира да убива, като гледам. Е, стръгвам. А, да, ще забия. Те са на много малко кръв. Ма забравяш, че по-като ще са хилни са. Умря. Роста трябва да се примести. 3. Каза. 3. 2. Всъщност я ще се крия. И ще се пусна една машинка. Ай. Ще една машинка. Отговорим машинка на гнязда. Инверто! Лиса! Инверто! Аз предпочитам да спира и тук. За да не... Килор таки. Това беше яко. Вече сме втори ран, че добре. Имаме ли кутийка? Нямаме кутийка. Кога ще има нов? Това след 9 часа. Ох, ще има да чакам. Сега ще изграем село. Порим на... Let's go get it! Ето има баун, че на джингра. Една игра. For pain and for glory! Аз ще скоча. Точно на джингра. Рип, рип, рип. Да, рип е. И сега джингрите са ломени. Защото това само аз го събирам, да го тим помага да ги убивам. Този умря. И тази умря. И този умря. И всичките се умрат. Гринго. Добре, как може? На разочарована съм от друга. Взимам и аз джемовете. Чак, взема нещо. Помага ми. Помага ми. Аз старвам сакли, в принцип. Може един кур? Амри. Аз имам 15 дни. Това е доста. Вече са 15, вече са 16. Добре. Е, за как е към? Аз имам много повече джемове. Не е честно. Измамници. Хора, може очаквате още епизоди на Brawl Stars?
аз на Брос, епизоди на Brawl Stars и съвсем скоро ще има епизоди и на Minecraft. Тук може би ще ви излезе снимка на плана. Това беше от мен. Чао!